През изминалите дни се проведе традиционното почистване на дворните пространства на детска градина Слънце Златица, както в основната сграда, така и в филиала. Към персонала на градината се присъединиха множество родители и близки, които се включиха в инициативата. На помощ на своите родители се притекоха и много малчугани. Всички заедно почистиха площите за игра, освежиха пейките и детските съоръжения, оплевиха пътеки и цветни алеи, събраха изсъхнали листа и растителност, извозиха отпадъците. Ежегодната инициатива имаше за цел почистване и подобряване на терените за игра на децата. Ръководството и персоналът на детската градина изказаха благодарност на доброволците за любовта и ангажираността към детското заведение.